Здравейте на всички, аз съм Ростислав Тотев от Altcoins.bg. Може би сте забелязали, че една част от кампаниите ни завършват с мотото крипто акаунта, който трябва да имаш в България. Темата на това видео е да проверим дали това наистина е така или е само рекламно съобщение. Ако ви е интересно, гледайте нататък. Altcoins.bg е една от първите български платформи за обмяна на криптовалута. Създадена е през далечната вече 2017 година, но за времето от тогава до сега не само всяка година увеличаваме базата си данни от клиенти, но същевременно актуализираме нашите услуги, пускаме нови уникални услуги, които са в крак с модата, новите тенденции и развитието на криптосвета. Доказателство за това е факта, че имаме наши лоялни клиенти, които са с нас от самото създаване на платформата през 2017 година до сега. Това означава, че през цялото време, независимо какво се случва, ние винаги за тях сме били в крак с технологията и сме им вършили работа за всяко едно нещо, от което имат нужда. Така че това го считаме за факт. Следващото нещо е, че нашата основна услуга е обмяната на фиат към крипто, т.е. крипто към лева, евро и обратно. Ние сме, може би, единствената българска платформа, която поддържа автоматизирана обмяна на криптовалутите, които имаме на сайта. Това означава, че вие може да разчитате, че 24 часа в деня, 7 дни в седмицата, 365 дни в годината, вашата поръчка при нас ще се изпълни автоматично. Независимо дали е за покупка, независимо дали е за продажба. Както коините ще се закупят и ще се изпратят автоматично към вас, така и съответно плащанията, когато продавате криптовалута. Работим с едни от най-големите банкови, небанкови и финансови институции в България и в Европа. Както може би сте видели от нашите услуги, ние предлагаме работа и с EasyPay, Cash Terminal, ePay. Може да получите вашето плащане и да направите плащане към вас, както от български сметки, така и от международни, включително Revolut и Wise. Така че, относно нашата услуга за обмяна, може да сметнем отново факт. Следващото нещо, което бих искал да отличим, това е нашия криптопортфейл. Криптопортфейла ни е уникален в България по това, че той приема над 100 валути. Вие с регистрацията си в Altcoins.bg получавате един от най-добрите криптовалети в платформа, създадена някога. С него вие може да депозирате, може да теглите, може да обменяте дори крипто в нашата платформа с минимални такси. Самия портфейл е напълно безплатен, а таксите са за обмяната и съответно такса за транзакция, естествено, когато теглите към външен друг портфейл. Другата ни основна услуга, това са плащанията в крипто и приемането на плащане в крипто. Ние сме единствените в България, които имат две системи за разплащане в крипто. Едната е Altcoins Pay, другата е PayPos. Altcoins Pay е услуга, която ви помага да събирате плащания в биткоин на основната и на Lightning мрежата. Тези плащания са self-custody, което означава, че вие ги събирате във ваш портфейл, благодарение на нас, и оттам нататък вие може да разполагате с това крипто по какъвто начин прецените. Altcoins PayPos пък е иновативната ни услуга, която пуснахме в близките седмици, която напълно преобръща начина, по който ще се случват криптоплащанията в бъдеще. Тя позволява вашият профил в Altcoins.bg да се превърне директно в виртуален посттерминал. Какво означава това? Благодарение на тази услуга, вие имате търговски профил при нас, в който директно чрез посттерминал може да изберете каква сума да чарджите клиента, на коя мрежа, на коя валута, като има опция не само биткоин, имаме опция Ethereum, Litecoin, Solana, Tron, каквото друго се сетите, и два стейблкоина. Като двата стейблкоина, това са USDT и USDC, най-разпространените стейблкоини в света. USDT го приемаме на 9 мрежи, USDC на 11. Това е нещо, което дори най-големите борси в света, някои от тях имат трудност да успеят да постигнат.
валути, които да се движат свободно, автоматизирано напълно на толкова много мрежи. Другото уникално на тази услуга е, че освен, че може да приемате от портфейли и борси в целия свят, вие имате директна интеграция с Binance Pay и може да получавате плащания, които се потвърждават за по-малко от 3 секунди, благодарение само на акаунта си с нас. И всичко това е напълно безплатно. Да, този wallet, този начин на плащане няма абсолютно никакви такси. Няма месечни, няма годишни, няма такси от транзакциите и така нататък. Единственото, което трябва да направите, за да използвате всички тези услуги, да сте част от най-доброто криптообщество в България, е просто да влезете на Altcoins.bg и да се регистрирате при нас. Това бяха фактите за днес. Очаквайте още. Чао!